Някои тайни никога не са получили обяснение. Добре дошли в Отвъд неизвестното. Царичина – най-голямата тайна на България. Представете си. България, 1990 година. В малкото село Царичина започва една от най-загадъчните военни операции в историята на страната. Районът е отцепен, достъпът е забранен, а армията започва да копае дълбоко под земята. Но защо? Какво са търсили? И защо след почти 2 години всичко е запечатано с бетон? Официално операцията започва през декември 1990 година. Според първоначалната информация, целта е да бъде открито предполагаемо съкровище от времето на цар Самуил. Скоро обаче започват да се появяват съвсем различни истории. Една от участничките в операцията твърди, че получава телепатични послания, които насочват къде трябва да се копае. Според нея под земята се намира нещо, което може да промени представите ни за историята на човечеството. Това твърдение никога не е било доказано, но се превръща в една от най-известните части от легендата. С течение на времето разкопките стават все по-дълбоки. Военните прокопават дълъг подземен тунел. Месеци наред работата продължава почти без прекъсване, а районът остава строго охраняван. Около операцията започват да се разпространяват разкази за необичайни явления. Някои свидетели говорят за странни светлини, необясними усещания и мистериозна атмосфера. Други смятат, че всичко това е плод на въображението или на напрежението около самата операция. До днес няма научни доказателства, които да потвърждават тези истории. След близо 2 години операцията приключва толкова внезапно, колкото е започнала. Тунелът е запечатан с бетон, техниката е изтеглена, а официално обяснение, което да сложи край на всички въпроси, така и не е дадено. И до днес мистерията на Царичина продължава да вълнува хората. Дали под земята наистина се крие нещо необикновено, или всичко е резултат от легенди, слухове и човешкото желание да открива тайни. Истината вероятно остава заровена под бетона. А ти какво мислиш? Имало ли е нещо необичайно в Царичина, или това е просто една добре разказана легенда? Напиши мнението си в коментарите. Ако видеото ти е харесало, абонирай се за Отвъд неизвестното, защото следващия път ще се потопим в още една загадка.